Здравейте, драги ученици! Аз съм Рая Христова и днес ще разгледаме заедно урокът «Знак за повторение», който се намира на страница 30 във вашите учебници. Хайде да започваме! Когато част от мелодията трябва да се повтори без изменение, се поставят знаци в началото и в края. Ако се повтаря първата част от музикално произведение, не се записва знак за повторение в началото на петолинието. Но когато се повтаря следваща част, нотният текст се загражда от двете страни с този знак. Ще се запознаем с песента «Девойче бело цървено», но първо нека погледнем нотният пример под песента. Деца! Забелязвате ли къде се намира знакът за повторение? Разбира се, че в края на мелодията. Това означава, че трябва да я повторим два пъти. Означава също, че трябва да изпеем и цялото изречение «Девойче бело цървено» два пъти. Тъй като това е началото на песента, както виждате, няма знак за повторение в началото на петолинието, а само в неговият край. Не е сложно, нали? Хайде да се опитаме сега да изпеем песента. Постарайте се да проследите повторенията. Ще забележите, че са много. В текста на песента има две непознати думи, а именно бунар, което означава кладенец, и бекярче,
което значи ерген или младеж. Научете тази песен, направете запис на изпълнението си и го изпратете на вашата госпожа. Сега нека чуем и песента «Невено мори, невено». Задачите са да проследите внимателно всяко повторение на мелодията. Определете размера на песента и какво може да се танцува на нея. Предполагам, че сте открили. Размерът е 2/4, а танцът е право хоро. Поканете вашето семейство и заедно играйте право хоро по една от двете песни. За домашно препишете нотният пример под песента. Не забравяйте да добавите в края му знакът за повторение. Благодаря ви за вниманието, драги ученици! Надявам се този урок да ви е бил интересен. Забавлявайте се и се пазете! Аз бях Рая Христова!